Аз съм Кристина, идвам от Полша. Аз съм Давид, тук съм от 4 месеца. Аз съм Спишек, харесва ми да работя тук. Колегите са добри, управлението е добро. Тогава човек просто идва. В продължение на много години сме тук, в южната част на Германия, и берем ябълки. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Здравето и безопасността при работа са много важни за компанията. Ето защо нашият бригадир редовно обсъжда най-важните точки с нас на брифинг. За да се предпазим от мокро и студ, ние носим здрави работни обувки. Дългите панталони са най-добри. И горнища с дълги ръкави. В слънчевите дни вашето облекло ще предпази кожата ви от слънчево изгаряне. Трябва да нанесете крем върху участъци от кожата, които не са покрити с дрехи. Не забравяйте носа и ушите, когато нанасяте крем. Слънцезащитният крем защитава кожата ви. След това отиваме заедно в овощната градина. Но за нашата безопасност винаги слагайте предпазен колан. Коланът ви предпазва от сериозни наранявания в случай на инцидент. Носим ръкавици при брането, за да остане кожата ни суха. Освен това, ни предпазват от охлузвания и разкъсвания. Шапката ни топли в студените дни, а когато грее слънце, ни предпазва от топлина и слънчево изгаряне. Тук във фермата прибираме реколтата на 2 нива, за да улесним работата. За горното ниво, което се прибира първо, използваме самоходни работни платформи. Те са регулируеми по височина. Това означава, че винаги можем да работим на оптимална работна височина. Това предпазва гърба ви. Берем ябълките или в транспортните щайги, или директно в големите щайги. Беритбата с транспортни щайги избягва постоянното навеждане над голямата щайга, за да поставите внимателно ябълките. Когато всички големи кутии на повдигащата се платформа са запълнени, внимателно ги караме в предверието и поставяме кутиите там. След това заедно товарим празни кутии и се връщаме на реда. Уверяваме се, че се качваме и слизаме само когато работната платформа е неподвижна. Това е опасно по време на шофиране и лесно може да доведе до инциденти. На по-ниското ниво прибираме реколтата във влак за прибиране на реколтата, което означава, че няколко ремаркета с големи кутии се теглят през редовете на малък трактор за плантации. Когато работим тук, трябва да обърнем внимание на ябълките, които се намират наоколо, което представлява опасност от спъване. Също така, трябва да бъдете особено внимателни, когато се придвижва тракторът за плантации с ремарке. Шофьорът гарантира, че на борда няма допълнителни хора. Навсякъде в овощната градина има много превозни средства. При всички пътища трябва да внимаваме да не бъдем пренебрегнати или да пропуснем нещо. По-добре е да проверите отново пътеката за ходене и шофиране. Почивките са част от работата. Най-добре е да прекарате това време на сянка, за да се предпазите от слънцето. Например, под палатки, под дървета или на ремаркето. Независимо от времето, е важно да пиете достатъчно. Ако сте в овощната градина за дълго време, добре е да хапнете и нещо. Пълните големи кашони се докарват до събирателния пункт с челни товарачи или трактори за плантации. Там големите кутии се товарят и закрепят на ремаркето за транспортиране. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Работата тук е много добра, машините са модерни. Всичко ме устройва в работата. Заплащането е много добро, шефовете също. Ще дойде отново следващата година. Всичко зависи от шефа, бригадирите и ръководството. Ако те искат, непременно ще дойда.